Безспорно, че с този град ме свързват не само спомените, но ме свързва, разбира се, и настоящото, толкова доколкото човек не иска, а и не бива да бяга от историята си. Тази сграда е емблематична и считам, че наистина всеки един българин трябва да я посети поне веднъж в живота си, а бих казал и повече пъти, за да може в различните години да я погледне и да усети по различен начин. Тя е емблематична не само защото представлява така и едно от архитектурните чудеса, бисери на Корфичето, а и защото сама по себе си носи все още духа на времето, духа на епохата, чистотата, морала, ако щете, на онези наши първи, бих казал, истински вече възрожденци на новото време. Възрожденци в смисъл, макар да говорим за епохата на Възраждането през 30-те, 50-те, 60-те до 70-те години, за мен истинското възраждане всъщност на България започва с новата българска държава и с нейните устои. А какво всъщност по-голямо от устоите е Конституцията. И в тази сграда, когато човек влезе и се потопи и види всъщност колко простичко, на едни дълги пейки, на които на практика, ако изключиме плюш, то не бих казал в никакъв случай балдахин, няма нищо, което да откроява по някакъв начин. Ако щете, дори тя не е била по-богато устроена като салон, като място, отколкото дума на който и да е било търновски търговец, свищовски, русенски, ако щете и така нататък. И сравним с настоящото време, в което като че ли, за съжаление, така златният телец се е оказал по-силен от всички, от всичко. Достоинствата на Търновската конституция ги знаете всички вие, юристите. Какво от тях остана и в днешно време? А бих задал въпроса, остана ли нещо? Остана ли нещо, защото тя се превърне като че ли в един паметник. Паметник, за който се сещаме по повод годишнина. Ето сега 140 годишнината, ще направим едно стълпотворение, ще се изсипе, нали, така, държавническата мъдрост, политици, естествено, и ще отдадат поклон, но истински ли ще бъде този поклон и пред кое? А може би по-скоро пред собствената им суета. Защото духът на Търновската конституция, всъщност това са не само нейните създатели, а и освен символиката за това, че се възражда българското царство, но и това, че най-после стъпваме на едни здрави демократични устои, в които се така материализира, ако щете, и духа на Левски за равенство пред закона, за възможността всеки да доказва себе си съобразно своите способности и най-вече, разбира се, за перспективата. Това, което като че ни липсва най-вече в наше време. Усещането за перспектива, усещането за законност, усещането, че сме равни. Ако на вас като юрист ви дадат правото да се позовавате на Конституция, на тази от преди 140 години ли бихте се позовал или на тази, която сътвориха в Седмото Велико Народно събрание 1991 година, ако се наложа? Не знам как ще прозвучи, но аз, ако има машина на времето, бих се върнал с най-голямо удоволствие към онова време, от преди 140 години. Не искам и нямам право да сравнявам Търновската конституция с сегашната, но няма и да... Нали, аз съм директен, открит в това отношение. Няма и да си изкривя душата и да почна да говоря, ама те условията са били едни, пък сега условията са други, ама дайте сега да видим, да помислим, пък да решим и така. Не, категорично аз смятам, че Търновската конституция е просто с няколко глави по-напред. Тя е не просто демократична и бих казал образец за своето време. Тя може да ни бъде и днес образец. И мога да кажа без извинение, че ако ние привнесем едно към едно, ама наистина едно към едно,
тя би ни служила не по-лошо днес, отколкото настоящо. Моите извинения към така наречените велики народни представители от Великото народно събрание. Не искам да правя коментар и нямам право да правя такъв, но аз изразявам своето мнение и като гражданин, а не само като юрист. Честитя ви празника и на юриста. Днес 16 април. Каква е за вас тази професия? Какво ви носи? Като усещане? Ами като усещане, тя ми носи лично на мен, надявам се и на другите колеги, усещането, че ние сме потребни, че ние сме част от обществото и то бих казал не по-лошата част, че ние всъщност създаваме от една страна безспорно законите, защото публична тайна е, че тези закони, хубави или лоши, минават през различни консултативни съвети, експертни съвети и разбира се през Народното събрание, в което също има правна комисия, участват юристи, но освен да създаваме, ние трябва и да съблюдаваме законите и да защитаваме правата, най-вече на гражданите, по силата на същите тези закони и разбира се, доколкото можем да ги напъсваме, да не ги заобикалят, да не ги заобикаляме ние, да не ги заобикалят и гражданите, защото в противен случай, ако ние самите ги заобикаляме, то е ясно, че не можем да изискваме от другите и няма как да не направим отправка към настоящия ден, както се казва, и към проблемите на делника. Така че в отговор на вашия въпрос съвсем накратко, усещането за потребност и от една страна, за моето лично усещане ще кажа, че всеки ден аз се събуждам с така усмивка и с така отвореното сърце за ново и ново предизвикателство или разбира се със желанието да бъда полезен. Не винаги ползата се измерва и това искам просто да подчертая и съм убеден, че и за повечето ми колеги е така. Ползата се измерва в материалното изражение. Не, напротив. Ползата е да видиш просто очите на гражданина, които светят от благодарност, ако щете. А понякога дори и от това, че ти си му дал един съвет, до който той не би могъл да стигне сам. Просто ти си му помогнал и той ти е благодарен за това, че ти си му дал онова, от което има нужда. Може би някак бих могъл да сравня с професията на учителя, с професията на лекаря. Нали? Разбира се, всеки в своето поле на изява.